Pad. Отново сме с Марто, тук на тайните канали, които бяхме преди време. Тук е най-широката част, сега отиваме към папурите и да видим дали ще успеем да ги набараме пак. Доста по-различно от последния път, вече е зелено и не знам как ще мятаме и как ще успеем да намерим местата. Доста от вас искаха да посетим пак местата с огромните пастърви, тъй като ги пуснахме, ще видим, би трябвало да са там. Стига да успеем да стигнем до местата и през торфищата. Колко вяло пипат. Некви дребни човек едва едва му попипват. Марто закачи една. Яла, Марто, тук. Да покажеш какво закачи. Марто хвана една пастърва на 65 мм воблер. Доста е малка. Не са тия, които бяха миналия път. Я покажи пастървата. Да я пуснем. За съжаление, големите все още ги няма. Сега те първа проучваме къде са и дали изобщо са останали и дали ще кълват и дали не са ги изяли, пък ние си мислим, че не ги знаят. Закачи ми се и се откачи, не знам дали видяхте. Ето я рибата, докато се бореше, успя да извади куката от воблера. Иначе ето хубава пастърва, първата за деня, така по-живичка. И сега я връщам обратно. На рибата обратно. Къде викаш и голямата? Хит! Хванахме още една. Още една американчица. Доста по-малка от другата. Нарочно съм заложил на 7 см воблер, за да мога да ги отсея малките от големите и да ни удрят само топани. Но за съжаление за сега, ах как са остри куките, се забил в самия воблер.
За сега хващаме предимно по-дребни риби. Много от рибите са тук и ги има. Тук си е непристъпна джунгла. А бейби бе, тук има една голема до нея. Един сантиметър. Къде бе сега ли? На туфата. Ма ние сме застанали над рибите върто. Какво ти пука? А? Какво ти пука? Фул от риби тук долу под нас. Опитваме се да ги отсеем. Тръгна една. Паднах. Изтървах една хора. Една голяма, изтървах. Сложа дълбоко газа, защото по-интерче, да видим с него. Дали няма да ги хвана повече. Поредната риба. Откачи се и застана долу. Зарови се, виждате къде се зарови. Ей тук. Хубава балканка. Ова. Избяга. см. Мъшкарче. Елът. Е там между папурите миналия път удари огромната. Пак почукна. Не е истина колко много риби има. Пак почукна, но не се закачи. Ето какво използвам, възможно най-големите примамки. Дори и тогава пак удрят малки. Е, сега ще пробваме там, в големия вир, дали нещо се качи. Оп, мисля, че имаше почукване. Отказа се, оп, почукна пак. Слабо. Е, тук около папурите лежат. Ела бе, брат! Има! Оп, имахме задържане. Леко отпускаме по течението и след това дигаме. Отпускаме, дигаме и да видим дали ще се получи се. Ето туста. Е, там видях, че се обърна голяма пастърва. Сега ще се пробвам да я метна. Охо, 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 гони, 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 гони. Пребих се като куче. Оп. А? Ело, ело, ело. Ело е там и мете. И между пастървите хванахме и приятен ау, костур. Воблерчето и тоя костурска разцветка. Получи се интересно. Направихме доста добър риболов на пастърви. Едрите ги нямаше, предполагам, че или сте ги изловили или някъде се скрили, но нямаше така едри риби, както миналия път, такива едри, т.е. имаш кари, огромни, огромни женски,
ловихме пак едри, но нищо подобно като миналия път, никакви такива 70-ки плюс риби. Ето и са и костурчето. Времето се сгумнясва, идва някаква жестока буря. За съжаление ще трябва да си тръгнем, отдавна не бяхме идвали и се надявам да скоро да имаме възможност пак да посетим това райско място. Определено на тези карали се е случило нещо, защото едрите и големи риби просто отсъстваха. На същите места видяхме ги, дигаха се, но нямаше това, което беше. Не е това, което беше, което ни наклая на мисълта, че някой е минал и е обрал едрите. Имаше пак доста риба. Доста по-наплашена беше този път. Имаше и следи от хора, просто някой е открил рибите и големите са си забидали. Останали са пак, хварахме супер много риби, супер доволен излед се получи, но не е това, което беше. Ще го посетим пак и ще търсим този път, ще слезем много по-надолу от местата. Сега повторихме местата, които бяхме. Следващия път ще отидем на още по-надолу, километри надолу, за да проверим дали има едни други спотове, които си набелязахме с Марто. Да видим там дали ще има огромни риби и пак дали ще има много риби. Надявам се видеото да ви е харесало. Цъкнете бутона, ударете и камбарата. Това така знаете, че много ви помагате и това е вашето признание към мен. Ако тези вече, които са го цъкнали, които са натиснали камбарата, могат да праснат едно лайкче. И до скоро! Цял ден ловиме тъгови пастърви, няма края минаваме под дъгата.